Здравейте, приятели! Дойде време за премиерата на новият авторски продукт и втори в професионалната линия на HERB – All-in Pro. Както вече знаете, идеята на нашите иновативни продукти е да бъдат работещи, здравословни и да ви улесняват максимално. Такъв е случаят и с формулата на проследите All-in Pro. Както наименованието й подсказва, тя е събирателна на всички доказани, работещи градивни хранителни добавки, аминокиселини и екстракти в техната работеща оптимална доза, събрани на куп в един продукт. All-in Pro е най-завършената и комплексна предтренировъчна формула на пазара, която е подходяща за мъже, за жени, за професионалисти, за любители, за натурални атлети, както и за хормонално подпомогнати също. Тя не съдържа кофеин, за да бъде максимално здравословна и да не компрометира вашите създателни цели. All-in Pro няма нищо общо с и не е в една категория с отвратителните бустери, които ви карат да се чувствате зле, които водят до привикване и престрастяване, които пържат адреналната жлеза и централната нервна система като цяло, които компрометират вашия нощен сън, както и енергийните ви нива през деня. И като цяло те са катаболни продукти, защото повишават отделянето на хормона кортизол. All-in Pro съдържа 5 комплекса. Първият от тях, възстановителния, е от аминокиселините с разклонна верига BCA в версия 8:1:1, т.е. с предоминантен диоцин, която подпомага възстановяването по време на тренировка, има антикатаболен ефект и увеличава протеиновия синтез. Комплексът за сила и издържливост включва добрия стар креатин монохидрат. Това е най-популярната и доказано работеща хранителна добавка. Освен него в състава влизат също толкова добре познатите бета-аланин, таурин и бетаин. Комплексът за напомпване включва две аминокиселини, които нямат нужда от допълнително представяне и са в техните най-работещи и потентни форми, разбира се, а именно цитрулин малат версия 2:1 и аргинин алфа-кетоглутарат. Комплексът за енергия и фокус съдържа холин битартрат, тирозин и растителните екстракти, запазена марка с нашия бранд HERB, в случая гинко билоба и биоперин. Той увеличава балансирано физическата енергия и същевременно подобрява психическата и умствена концентрация, фокус и мотивация. Комплексът витамини и електролити в състава на All-in Pro е също доста щедър. Той включва B-комплекс витамините, витамин С, както и най-важните за перформанса и хидратацията на организма по време на тренировка електролити, натрия и калия. За производството на този повече от 10 в едно продукт, ние от HERB се доверихме на един от водещите заводи в Европа, собственик и производител на два от най-известните брандове за хранителни добавки в световен мащаб. Това прави продукта с най-високо качество и сертифициран произход, производствени практики, както и лабораторни анализи. All-in Pro е наличен в два уникални освежителни вкуса – кокос, ананас и лайм лимон, които бяха сред